Колко от вас са посещавали дерматолог миналата година? Дигнете ръка да ви видя. Окей, до тук сме добре. А колко от вас са посещавали дерматолог за естетична процедура миналата година? Добре. Добре. Имам водещ. Поне съм сигурна, че вие и останалите сте чували за ботокс, за филър, за хиалурон, за лифтинг. Последните две години изминаха под знака на пандемията с COVID-19 и бяха изпълнени с обрати за всички от нас, в личен и в професионален план. Естетичната индустрия обаче бележи главоломен приръст в продажбите и ръстове на потреблението. Препълват се кабинетите на естетичните дерматолози и на пластичните хирурзи. Това явление е наречено зум феномен или зум бум на естетичната индустрия. Нека ви дам конкретен пример с ботокса. Ботокса е онова вещество, малко бурканче, което инжектирано под кожата може има способността да предотврати появата на бръчки. То се използва и за много по-сложни неща в медицината, разбира се, за лекуване на Паркинсон, за лечение на белези, за третиране на деца с детска церебрална парализа и така нататък. Та да се върнем на ботокса. Ботоксът се произвежда в един завод в Ирландия преди 40 години за първи път. Там отваря врати една фабрика с едва 25 работника. Тогава е имало само 25 човека. Днес там има 2000 човека, които работят потомци на тези 25 души. До 2030 година се очаква ръстът на процедурите с ботокс да нарасне над 500%. 2020 година са направени 8 милиона инжекции ботокс. Годината на пандемията имаме 8 милиона инжекции ботокс. Това аз не мога да го повярвам. Това е само началото на зум-бума. Сега ще ви разкажа как се стигна до тук. Огромното търсене на естетичните процедури се дължи на промяната ни за концепцията красота през последните 10 години, което до голяма степен дължим на социалните медии. В началото, с появата на Фейсбук, ние искахме да имаме една много представителна профилна снимка, която да ни показва в най-добрата светлина, да изкарва най-доброто възможно от нас. Затова тази снимка често беше направена с професионален фотоапарат от професионален фотограф. По-късно се появява Snapchat и имаме друг инструмент за съвършенство – филтърът. Филтърът е първият досег на човечеството с augmented reality, или аз както го наричам – преувеличената реалност. Селфи се превърна в глобална мания. Селфи е дума на годината за 2013 година от Оксфордският речник. Селфито е първата и най-бърза масова промяна на концепцията за красота в съвременното човечество. С настъпването на пандемията, Zoom зае достойно място в нашето ежедневие. Апликацията Zoom беше място, където ние работехме, срещахме се с познати, срещахме се с приятели на по чаша вино дори, когато не можехме да бъдем физически с тях. Това ни накара да се погледнем през ъгъл, през който не се бяхме виждали никога до този момент. През дисплея на нашите лаптопи. За първи път в историята на човечеството и на комуникацията, ние виждахме себе си, докато комуникираме с другите хора. И явно това, което видяхме, не беше уау, защото Zoom добави бутон Touch up my appearance, който добавя филтър на нашето изображение. Пътят към виртуалното съвършенство стана по-достъпен от всякога. Само с един натиск на бутон Touch up my appearance. Само с един слайп на нашия дисплей ние имахме безупречна кожа, без пъпки, без несъвършенства. Преследването на идеята за безупречна кожа доведе доста пациенти в клиниките за естетична дерматология. Обаче, как се търси виртуално съвършенство в реалния живот? И намира ли се то? Отговорът е не. Ежедневно при мен идват пациенти и мога да ви кажа, че всеки втори от тях, като референция
за резултата, който иска да постигне, ми показва негова снимка с филтър. Ако допреди 5 години ми показаха снимка на устните на Анджелина Джоли, сега ми показват своя собствена снимка с филтър. И това е абсолютно еднакво нереалистично за мен да изпълня като дерматолог. Това ли е next level в красотата? Да състезаваме собственото си аз срещу дигитално обработена версия на себе си? Не ми се иска да го вярвам. Никой в реалния живот не може да изглежда както на своята обработена снимка с филтър. Това няма как просто да стане. Ние загубваме себе си в тази битка. Загубваме себе си. Ние сме на тази земя, за да бъдем себе си и да покажем най-доброто от себе си на света и на всички хора около нас. 7 години след началото на... Благодаря. 7 години след първия филтър за лице, вече имаме нова диагноза в психиатричните заболявания. Филтър дисморфия. Не, това не е смешно въобще. Това е доста сериозно. Филтър дисморфия или селфи дисморфия, която засяга все по-голяма част от подрастващото население. Нека не превръщаме селфи дисморфия в дума на 2022 година. Излизайки от пандемията, отново ще се срещнем лице в лице, без филтри, зад които се крием, без маски, надявам се, и на очите ни се набиват всички наши физически недостатъци, които ни правят различни. Нека свикнем да ги обичаме, защото те ни правят уникални. Нека технологиите бъдат наш съюзник в това. Ако някога е имало подходящ момент да редефинираме концепцията си за красота, то той настъпи сега. Нека го направим ние, преди технологиите да го направят вместо нас. И сега на къде, Костас? Сега технологиите, добрата страна. И сега на къде? Технологиите, добрата страна, могат да ни помагат много за дълбока диагноза на козата и могат да ни помагнат да превъртим един проблем преди този проблем да се появи. От сега нататък ще казвам много думата представете се, представете се, представете се. И в момента, който успееме да фантазираме нещо, значи сме добре и не толкова добре. Почваме с технологиите, които ще дойдат в бъдеще. И почваме от технологиите, които по един вид се съществуват в момента, които още не са толкова развити, и в технологиите, които очакваме да се появят в следващите 30 до 4 години, които в момента се изработват. Повечето е огледало. Но домашна високотехнологична диагностика на кожата. Представете се, че в този момент, представете се, че в този момент вие миете вашите зъби и от вашето гледало чете вашата кожа. Колкото дехидратирана, колко омазнена, къде се появи нова пупка. И в този момент ви казва, получавате едно съобщение, което ви каза, трябва днеска да сложиш антибиотик. И ти, като добър човек, който искаш да превъртиш в този момент, естествено те слагаш. Следващия момент, където говориме за... Следващия момент от огледалото. Това огледало не само ви гледа, ама информира и вашата фирма, която е за косметика, която казва, този човек има нужда от тези съставки. Трябва да ги получи сутринта вкъщи. И вие като ставате сутринта, имате една мойна доза, която е от съставки, които имате нужда вашата кожа, която го слагате във вашето лице. Точно така. Го поставяте на вашето лице. И това се казва скинимализъм или скин дайет. Вече нямате нужда да имате от 100 продукта, няма да има нужда да имате различни продукти навсякъде, ама си имате един продукт всеки ден, където сте поставяте така, че вашата кожа да сияе. Следващото, което е от сега нататък,
сте дав някакви, сте говориме някакви сценарии, които в момента се изработват, не знаеме дали ще бъдеме живи да ги видиме или може. Ама оттам в края на тези три сценарии, които ще презентираме и споменеме, ще имаме въпроси, така че хубаво е да, нали, да слушате малко по-внимателно. Малко. Не много. Принтиране на кожа. Според Световната здравна организация. Световна здравна организация, която вие и научихте по край пандемия, ама тя съществува се и преди. Първото нещо, което казва относно anti-aging е, че всички старяваме. Второто нещо, това е официално от тях. За да може хората да спрат да вярват, че сте върнат назад. Не може да се случи. Затова трябва официално е, че всички старяваме. Второто нещо, което е казал, че всяка година 11 милиони души пострадат от изгарянията. Което означава, че в третата степен на изгарянията трябва самия лекар, дерматолог или пластичен, вече е на пластичен, този отдел, трябва да направи трансплантация на кожа от здрава част на тялото, там където е изгарянето. В един момент дерматолога каза, прекалено много белези, не мога да се справям, и затова са измислили 3D принтиране кожа в всичките нива. Където означава, че скоро ще можем всеки цветове, всички видове в кожа и така нататък, което скоро ще можем да в местата, където има проблем кожата, ще можем да принтираме кожа, да я слагаме и да няма никакъв проблем. Ама как се използва това в бьюти индустрия? Представете се. Те в вашето легло имат един много хубав екран и до него един 3D принтер. И трябва да се да сложите грим с сутринта за работа или да решите дали сте ходите вечерта с малко по-теза грим. И опитвате, отивате в този екран, избирате какъв грим искате. Дали е вашо или дали сте го свалили от някакъв инфлуенсер, ала Алекс Петканова или на Будестето, може тя да е. И сваляте този грим и в този момент, който избирате за вас, го виждате в екрана, седите до 3D принтера и един много тънък слой кожа се принтира върху вашата кожа с грима, който точно искате. И с всички цветове, които искате, точно вашия грим, който покрива всички белези и едновременно и хидратира вашата кожа, вече няма да имате запушени пори, вече няма да имате белези, няма да имате нищо. Една идея. Втора идея. Хибернирасти камери. Още не се представете. НАСА, най-големия проблем, който има в момента за дългите пътуване, е тежестта на храната и на водата. За хората, които са вътре, в космическите кораби. И те не знаят как да го решат това нещо. И са мислили, са казали, да не измислиме хибернирасти камери. Което, какво правят тези хибернирасти камери? Намаляват метаболизъм, ядеш по-малко, пиеш по-малко, дават невромускулна стимулация, което помага за да няма атрофия докато спиш, и времето минава много по-бавно, отколкото на реалния живот. Интересни проблеми имат и те, както и ние. И някой го измисли, каза, ще го взема. И в този момент представете се хибернирасти камери, където хората, надявам се да са малко по-големи, хибернирасти камери, където хората влизат, лягат, нали, намалява техната телесна температура, намалява техния метаболизъм и в този момент правят една много бавна хемодиализа, си всички витамини, които имате нужда, всички антиоксиданти, всички пептиди, всички аминокиселини, всичко, което имате нужда, и след две седмици се събуждате. Друг човек.
5 години по-млад. Идеята е, че наистина се будете по-слаби, с мускули, може би малко по, нали, видими млади, ама и най-важно, което това, което се случи, е, че и сексуално по-млади. Защото това връща в цялото тяло. Нека да излезнем малко от времето и нека ходиме в метаверса. Преди една година, вече нямаме време, преди една година... Буквално излезнем от времето. Преди една година, не, нали, миналата година, ни обещаха метаверс. Където всъщност това, което ни казаха, е, че вече горе-долу забравете за реалния живот, влизаме в виртуалния живот. И какво е този ден, какво се случи този ден? Представете се, като в деня на метавърс, ти отивате във вашия дерматолог, бавно или бързо, решавате вие, в този отивате, правите една много хубава интервенция, много ви харесва, се връщате вкъщи и регистрирате тази интервенция в метавърс. Автоматично имате вашия NFT монета, което вие можете да изкарате пари, защото може да го продадете на другите аватари. В този момент не искате да ходите на дерматолог. Мислите, че дерматолог няма да ви намери там. И той има неговата клиника в виртуалния, в метаверса, който сте казва, продаваме интервенции за вас аватари. В този момент избирате най-хубавите, които искате и ставате дигитален инфлуенсер. Технологиите те са будестето, ама те са инструменти, които ще ни помагат ние да живееме по-добре, а не те трябва да определят как ние се живеем. Това е най-важното. Готови ли сме за красотата в будеста? Дойде момента, който трябва да внимавате. Готови ли сме за красотата в будеста? Колко от вас сте легнати за 14 дни в кибернетичната камера в името на красотата? Добре. До 14 са успели до сега. Готови ли сме да успелим, да осмелим да бъдем себе си? В момента живееме в един свят, където филтри, идеи, всичко остават красотата малко по-назад, защото красотата е най-силното, което има, е индивидуалността. Трябва да сме много смели, да можем да бъдем себе си и да се върнем новото старо на красота, което толкова много харесваме всички около нас. Благодариме!